технически анализ на Форекс пазара за 23 ноември. Движението на долара в посока надолу продължава към основните валутни двойки. Най-осезаемо е поевтиняването на долара срещу еврото и срещу японската йена. Спрямо еврото, доларът премина нисходящия тренд и в момента котировките атакуват съпротивата 1.2940, докато търговията се развива над нисходящия тренд, ще очаквам тести на горната част на ценовия канал, която текущо се намира на около 1.3060. Паундът спрямо долара се търгува в възходящ ценови канал, който ясно се вижда на графиката. Търговията вече е над нивото 1.5910 и предполагам, че възходящото движение ще продължи поне до 1.60, а в по-дългосрочен план е възможно котировките да тестват аналогично както при евро-долара горната граница на възходящия ценови канал, която текущо се намира на около 1.6050. Доларът поевтиня най-осезаемо спрямо йената, като вчера имахме пробив на възходящия тренд и в момента котировките се движат към подкрепата при 81.50. Очаквам, ако това ниво не успее да задържи търговията, тя да достигне до следващата подкрепа 80.62. На по-голямата графика виждаме, че около тези нива, около 83 йени за долар, се намира динамичната съпротива от последните два върха. И предполагам, че преди възходящия тренд да продължи, ще имаме време на корекция или консолидация. Така че тук изчаквам индикации за това, че възходящият тренд продължава, за да се върна на пазара с дълги позиции. Двойката австралийски долар, щатски долар вече почти 2 месеца се движи по-скоро настрани. Това е така, защото и австралийската валута поевтинява спрямо повечето валути. Тук очакванията ми са за тест на нисходящия тренд, но се въздържам от вземане на позиции, тъй като изчаквам изход от широкия рейндж 1.0161 и 1.0620. Изход в една от двете посоки, съответно в посока надолу, ще потвърди фигурата двоен връх и ще таргетира 0.98, а търговия над горната граница на рейнджа ще сигнализира за продължение на дългосрочния възходящ тренд от месечната графика. И при металите движението текущо продължава да е по-скоро настрани. Индикация за продължение на възходящия тренд ще бъде търговия над 1738 за златото. И това ще потвърди формирането на възходящата тренд линия, която е отбелязана с пунктир на графиката. И предполагам, биковете ще атакуват 1760 и ако бъде преодолян и върхът при 1800, това ще е индикация, че възходящият тренд от големия порядък започва на 16 май, продължава с цел върха при 1920. Благодаря за вниманието. Успешен трейдинг!